Домакин на събитието тази година е Общинския съвет на БСП Благоевград. Представители на Общинското ръководство на БСП Кюстендил също ще вземат активно участие. Тази събота от Кюстендил за Жабокрек организирано ще тръгнат 6 автобуса. На 26-ти в събота от 10:30 ще се проведе традиционния митинг събор в местността Жабокрек. От Кюстендил ще присъстват от цялата област около 3000 човека. Организацията е заедно с Благоевград, защото тази година те са организатори, Общински съвет на БСП Благоевград, както и областен съвет на БСП Кюстендил. БАС, Български антифашистски съюз, също са организатори на събитието. От Кюстендил ще пътуват организирано 6 автобуса, както и много коли. Очакваме доста граждани от цялата област, както Кюстендилска, така и Благоевградска, социалисти от столицата. Просто ще има доста хора на това събитие, както всяка година. Покани за традиционния събор в местността Жабокрек са изпратени до членове на Националния и областния съвет на БСП и народни представители от региона, както и ръководството на Български антифашистски съюз. На този ден отбелязваме 73 години от най-голямата партизанска акция. В местността Жабокрек на 24 август 1944 година Рилопиринския партизански отряд осъществява първата и последна директно насочена срещу немците в България акция, нападайки 6 цели по долината. Ежегодно общинските организации на БСП от Благоевградска и Кюстендилска области събират своите членове и симпатизанти в историческата местност.